Аз съм Ели, а това с мен е Юка. И отново не сме заедно. Но може би скоро ще сме. Дано да е така. Може би. Хей. Така, днес ще играем Агарио, но Юка за малко ще поиграе на друга игра. И тогава. Окей, аз почвам. Съм си отново доги. О, мага! Не, ще му издадат. Изядаме една панда. What the... Тета победи. Победи, ма. Сега ще кажа. Това е... Уоу, божечко. Това е просто тя играе на Леди Попуар и... Омага, как ме изяде? Един ме изяде много мазно. Тъмън почвам и ме изяждат. Просто това е най-якия ден. Направо не знам. Не, мазно ще издадат, когато, например, стигнеш голяма точка. Тогава мазно. Обира много е. Така ли? Да, един до мен е същия размер като мен. Бира храната. Изядахме. Ега, ти си по-силни от мен. Не става. Еми, вдигай ниво. Опитвам се. Това ми е... Това трябваше да такова. Предизвикам. Ега, ти... Или пък призвиквай по-слаби. Да, обаче аз искам да се горе да равни. Може да го направиш на по... Да, знам. Окей. Добре, аз нещо запецвам и един Марс ме изяде. Добре, каква е? Тук победих. Няма дори нужда от това. 3 звездички са по-добре от 2. Обаче доста парички. Аз знам как можеш да печелиш повече пари. Например, на 7, това нищо няма ти даде. Ама ако някаква е на 8 ниво, ти дава 1. Някой на 2, 3 и така са таковат. Нищо да изтегля хлаптоид ли? Дава. Тогава ще се опитам да такова. Няма ли намери някой на 8 нещо такова ниво? Малко ще го увелича това. Окей. За да може да ми стане по-голямо. Лоялността трябва да се увеличиш много. Кое? Лоялността. Трейн, брат, трейн. Имаш... няма да ви даде за 5 минути. То го тренира. Нищо. Това ще кажа. Тук като ме издадат много мазно, ще се убия просто. Ще ме убият много. Убиха ме много мазно. Виж, тая всъщност си по-силна от нея. Може да даде пари. По-силна си, ето. Всичко си по-силно. Почти. Да, има едно нещо, което сте наравно. Какво скапано име? TWH. Хората не знаят как да измислят имена. Стаю, бейби! Как така? Сега имах 21 стал, тя имаше 20 стал, сега има 25. Победи! Победи! Има звездичка и е. По-скоро... Да, вече се сетих. Ако си на 8, ще ти даде 2 звезди. Затапи го! Тази е на 5. Няма ти даде никаква звезда. Бе, Седмо! Една. И дори е по-силно от мене. Нямам шанс. Просто е много грозно. Бем! Тази го взех. Почти не. Мисля, че ще успея. Тук ще ми изяде някакъв Агарио, нали?
Как сега може за такова нещо? Просто... Чакай, Аршелин. Аушелин. Добре, едно за нея. О, тук съм омазана. Още една звезда за нея. И това беше. Имах шанс! И тя колко ти взе? О, мага! Виж колко ти взе? И Бам! имам едно нещо, което да отправя към Алек. О, тази е ненормална. Голе. Да я предизвикам? Както искаш. Ако искаш, виж и мен, може да сме приятели в Леди Попор. Къде си? Може да ме намериш. Как се казваш? Мария Илиева едно. Какво? Мария Илиева, обаче на български, пък ти не можеш. Нека ще ти излезе на 100 на 100. Мария Илиева. Къде ми се това е така? Може ли да пишеш на български? Ти ме изяде. Нали го сменихме? Окей. Мария Илиева. Къде е ято ви? Мария, голямо и не е заедно, да знаеш. Уф, чакай. Търся и я. О, Мария, да. Голямо и Илиева. Едно. С я. Или Е. Мария Илиева. Да. Едно. Ако не ме намери, значи трябва да е заедно с това. Едно. Странно. Не съм го променила, бе. Хора, за малко ще влезна в Леди Популар. Затова. Акаунт, нещо такова. Трябва ми друга чата, хора. Аз не може да влезна в моя Леди Популар, гати. Окей. Откъде да си купя чанта? Трябва да си купя яката чанта. На теб ти пише на английски, на мен на български. Да, знам. Та буска яка обаче. О, деде ме изяде, гати! Чанта ми трябва, бе! Човек! Окей. Аз имам едно съобщение към хората. В моята страница Super Girl and Super Gamer. Нали така страницата ми? Имам едно съобщение към Алек Александров. Всъщност, аз съм, нали, не създавам, нали, аз имам и, нали, друга страница. Но той Алек Александров не може да го гледа сега. Това е това видео. Не знам дали ще го, дали гледате видеа. Не мога да мърдам и му ме изяде. Най-рокля за 9,99, много е готина. Коя? Тази? Да. Аз съм си... Сега искам да си купя чанта. Обаче искам да е една такава, да го държи. Това е видео хем на Гарио, хем на Леди Популар. Макар че не я виждате. Оф, аз трябва... Тая песен от Monster High Blue York ми се набила глава. Окей, да. Имаш там едно такова. Може да играеш в една игра отгоре. Коя? Випшо?
Пък това е шопа. Коя игра, бе? Она отгоре, бе. На отгоре. Тази? Да. Тази? Back to school. Аха. Каква е тази игра? Еми игра. Може да играеш. Ще видя. Ще видя. Виша, брат, виша. Така, първо скайт. Окей. Shoes. Ето ли са най-новите обувки, които си купих? Чакай малко. Плата ми! Плата ми! Плата ми! Те трябва да е бежева. Казвам, че ще го купих в бежево това. 6 на 0. Оно не е... Много е готино. Човек. Така. Как е? Чакай. One more little touch. Ту-ту-ту. Окей. Жалко, ще виждате. Колко е красиво. Ще спирам прическа. Окей, аз продължавам с Агарио. Сега ще почва с Агарио. Стига, бе! Нещо съм станала тромова с Агарио. Нямаш изумруди, затова ти дава диаманти. Знаеш ли аз каква прическа имам? Yeah. Отгоре от Celebrity Hairs нататък. И аз ще кажа. Не, нататък може да дадеш. О, да, вярно. Сори. Да им дали ще изкежа. Окей. Давай. Стоп! Так, ете с 62 изумруда. И като сложиш 62 изумруда, виждаш ли я? Не тая, до нея. Ага. И като изложиш един такъв къдър бритон, знаеш каква е яка, човек. Това е кефка. Еми аз смятам това да е за видеото, защото не ми се качва много. Окей. Окей, хора, довиждане. Довиждане!